Как може семейна почивка и слънчев бряг да бъдат в едно изречение? Масово чувам семейства с деца се оплакват каква шумотевица било и колко било претъпкано. Не разбирам мозъкът ти как роди идеята в разгара на сезона да заведеш семейството си на почивка в слънчев бряг или в Сузуко, които са локациите, които има най-много купони едновременно в цялата страна. И после си недоволен. Имало музика, пияни хора, младежи са разкарвали по улиците. Какво друго да има? Нали те за това са отишки. И ти си този, който няма работа там, а не те. Все едно една млада компания да отидат на море в Албена и да се оплакват, колко майки с колички има, една дискотека някъде да повърнеш. Различните курорти са проектирани с различна цел. И тези, на които ти си решил да заведеш семейството си, са проектирани за купони, разхищение и разврат. Ако все пак не си повярвал на слуховете и си решил да ги закараш там, честито!